стойност. Ще прочета един текст, който е резултат от тридневен радостен труд. Декларация. Ние ценим учителя, благородството на учителската професия, професионализма и личния стил на преподаване, престижа и публичния образ на учителя, правото на стабилно и авторитетно битие на българския учител. Ние се срещнахме, искрени хора с нагласи за промяна в мисленето, заедно в изпитанията чрез опита. Да назовем социалните функции на учителя, да осветлим пътя от класната стая до сцената на живота, да превърнем социалната и природната среда в класна стая, да устойностим призванието. Ние, които вървим по общ път във века на трансмисии на култури, се основаваме на националната идентичност и универсалния език на разбирателството. Припознаваме толерантността към другия и професионалната етика. Ние отстояваме, че педагогическото призвание е склонно за обмен на знания с учениците, за сътрудничество с тях, за подкрепа в познавателното и личностното им развитие. Компетентността е обединение на умения, знания, способности и отношения и включва предразположеността за преподаване и учене на знанието как. Признанието е устойностяването на професионалния път на учителя от неговия потенциал към неговата реализация. Придава съществено измерение на качеството на образователния процес и на училищната среда и се проявява чрез постиженията на учениците. Професионализмът е фокус от трите основни конструкта, формиращи целостта на професията – призвание, компетентност, признание. Те кумулират един в друг и така опредметяват принадената стойност на уникалната по своята същност и значимост професия. Професионализирането на учителя е нормативното уреждане на дейности от държавни образователни стандарти за учителска правоспособност и квалификация, през синхронизиране на съществуващите нормативни документи за продължаващо образование, за кариерно развитие, до актуализиране на регламента за квалификационна дейност и в България това предстои. Проблемите, които формулирахме, са свързани с преодоляване на предразсъдъците, стереотипите, инерцията, негативните внушения, несъответствието между нормативна уредба и реализация, разнопосочните действия в обществото, маргинализирането на учителската среда. Гледаме напред.